Де факто от абсолютно целия сезон. От тук до края опитът пък на Красимир Саноев. Футболният ни елит би било изключителен знак за качеството, с които разполага Себастиан Вие. Сега обаче е възможност за Локомотив и прекрасно спасяване на Родриго Ачинели. Карлос Франса бе футболиста, който застраши. Отново виждаме линията на паса с просто око се виждаше, че е затворена. Тук можем да критикуваме и Енцо Еспиноса за това, че може би не взе най-правилното решение с Локомотив. Владее топката в и близост на наказателното поле. Сега Карлос Франса изстрел по кривата. Ето точно това визирах. Сега добри преподставки пред Фини Триболе да изравни резултата. Александър Люмов изключва намеса, получи се рикошет с известна доза шанс. Локомотив София оцеля. Много рядко като че ли игра и Уерика Етано от началото на срещата с топката. Именно и той загуби Симеон Мечев с удобна възможност да отправи изстрел. Много мощен такъв. Право в ръцете обаче на Родриго Ачинели. Бившия футболист на Берое и бившия капитан на тима, можеше да накаже. Отбора, в който игра през изминалата кампания. Сега отново Мечев успя да намери Карлос Франса. Франса 2-0 за Локомотив София в 42-та минута. По всичко изглежда, че Локомотив София ще запази мястото си сред най-добрите и през следващата година. А искаше ми се да видите и радостта на Симеон Мечев, след като топката с известна доза шанс отново попадна в кръг. Последна възможност пред Беро е да застраши Александър Любенов. Няма да се отдаде такава, обаче защото в този момент Ивелин Занев слага край на тази първа част. Може би беше първия гол до някаква степен и втория. Липса на концентрация. Е и значението, което има този двубой и за Берое, и за Локомотив София. Сега Дамян Йорданов с първа възможност да застраши вратата на Александър Любомов през втората част. Изстрела обаче на Мадока преминава. Отново Симеон Мечев притеснява футболистите на Берое в опита им да изнесат топката. Все пак успяха да го сторят. Сега добро подаване в наказателното поле. Изстрел, втори такъв в рамките на едва 3 минути. Дамян Йорданов с центрина в наказателното поле. Изстрел преминал над вратата. Димитър Митков. Диме Димов, изчиствайки топката на посоки, успя да намери Димитър Митков. А сега добро подаване към Вини Триболе. Възможност за Триболе. Триболе! Александър Любомов спасява втори път. Страхотна изява на стража на гостите, който от футболист на Берое. Сега възможност 3-0 за Локомотив София в 69-та минута. Слага точка на спора в тази среща, ако изобщо имало такъв. Стефан Ламбес тук появил се в игра. Подпечатва мястото на Локомотив София в FBET Лига и до година. А за... са тези, от които очаквано или не, идват най-добрите изяви. Добавяйки към това число и голмайстора на отбора Димитър Митков с 5 попадения за някога столичния грант. Сега претенции, че е извършено нарушение. Дали то обаче бе в рамките на наказателното поле. Жълт картон, пореден такъв. И той се оказва втори за Федерико Санети. Симеон Мечев, разбира се, зад топката. Диого Тешера също. Отказа се Тешера. Симеон Мечев на безопасно разстояние преминава този опит. Имаше игра с ръка там на Дамен Йорданов. Остави играта да продължи Ивелин Занев. Карлос Франса владее. Подаване за Диого Тешера. Изстрел на Тешера. Покрай вратата. Продължава Мики Юрачев да владее. Намира все пак Димитър Митков. Не успя по най-добрия начин да гардира топката нападателя на